Ама она отдоле гореше в момента. Гореше като минахме. И она в момента гореше това. Ти имаш Това, ли го което на снимка? видех, спасение няма. Я го имам. Не, вика, аз свърших. Още купихме кафе. Мани. Нещо ти се включва или това си е... Не, това е мобилайзера. Мига. Те тук една такава боболечка, защото си дигнах и без това стъкло, само нагоре ви влезне въздух, като ме перна тука, викаме гати. Точно преди това. Залепия се буски да не мога ги разлева. Аз колко пъти подмръдвах. Вече газол. Па аз прав си изправя, па извадим гащите от газола. Такъв климатик, че си вземеш. Супе. Това. Ма оно не трябва да се празаля. По принцип. Аз имам такова вентилаторче, те толкова му е главичката и да го държиш на батерия и оно те хлади. Да монтирам у каската. Да, и си го монтирам отпреде на каската и да ми прави хлад. Като на седмица става. Добре, тая камера се отвърши аз скура. Ще му иде къде? Ще иде там. Нещо дъжда ни подмина. Нещо. Нещо само за дома. Да, за кой му забавя ми? 7 кубика. Ама ако може да, борови наведем на 7. Не, с гумата лекиц. Да, но издържи това. Колко издържа? Погледай гумата. Чак, толкова не е мека. Почва да изпуска. Скоро почна да фирма, не е толкова мека. Май ли мека?